ама трета четвърта му включвам, той нито губи обороти, нито нищо. И в неговата мама. Тук отзад малко. Ето тук душа, ще бутни каквото си. Ще се боите чорапите. И какво тук ще нощуваме сега? Ето от другата страна беше сянката. Там дръвчета, мръвчета има. Какво снимаш пак, бе? Да се видим. Бачо, какво правиш ти, бе? Вакцин. Ти гледай само на теб. Дай свича да си. Значи ми уми сурата. Ба, неговца мама. Морския бриз. Слава е гледам. Возни чистачка се измучам. Къде ще е ляч, ще го справям. Ето тук е надолу, ще го лашници. По-назад, по-назад. Къде надолу? Назад, че после не мога да го запалим. Ето тук тръгна надолу и аз една първа и тук.